Добър вечер, започва Денят Онер. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. Буксуването на парламентарната дейност, оспорването на изборните резултати, законът за домашното насилие и финансовия дефицит в държавата. Всичко това коментираме с доктор Александър Симичиев от Продължаваме промяната Демократична България, Александър Рашев от Има такъв народ, адвокат Йорданка Бекирска и Светлин Танчев. Време е да започваме. Дават ли си депутатите сметка какви щети нанасят по парламентаризма? Питаме доктор Александър Симичиев от Продължаваме промяната Демократична България. Добър вечер и добре дошли. Докторе, това беше упрек от президента Радев към всички представители от 51-то Народно събрание. С това, че утре за пореден ден, първи ден на Народното събрание, първо заседание, предстои да си изберете председател, но надали. Да. Вижте, аз съм от 3 години в политиката и това за мен е вече седми парламент. Едва ли президента може да ми каже нещо, което не съм преживял лично и трябва да ви кажа, че два пъти годишно да ви уволняват никак не е приятно и да не можеш да свършиш кой знае каква работа. Един закон, слава Богу, успях да го добутам до край в 50-ият парламент, но го бутах цели 5 парламента. Така че виждам много, много добре колко трудно се работи в толкова нестабилна политическа обстановка и напълно осъзнавам отговорността, която имаме. Това е изключително деликатен баланс и когато изборите не са съвсем правилно проведени, това, което получаваме, аз се опитах да го направя на една страница, използвайки една много стара така поговорка за къде се слага запетайката. Ще ви го покажа тук. Правителство, невероятни избори. В зависимост от това къде са препинателните знаци, може да е правителство, невероятни избори. Това е сегашното състояние. На базата на невероятните избори, това, което се получава вътре в парламента, е една изключителна смесица от невъзможни за смесване съставки. Второто, правителство, невероятни избори. Тоест, правителство правим, което е идеалният вариант, невероятни избори. И третото е правителство, невероятни избори. В тези вторите две е всъщност спектъра от това, което се движим в момента. И този спектър ще зависи от повече от принципи, а не от имена. Тоест, това, което ние държим много от Демократична България, от Да, България конкретно, е да почнем да дискутираме критериите на базата, на които ще бъдат избирани имената, преди да дискутираме имената. Сега покана от ГЕРБ-СДС получихте ли за разговор? Не, покана не е получена от ГЕРБ-СДС. Много интересно е разликата, която има спрямо предходния парламент, когато избирах на Росен Желязков, където нещата се случваха буквално по график и доста бързо с активни действия. Сега някак си има пълна тишина. На какво не се го отдавате? Отдавам го на това, че ние много рано обявихме в публично виден документ какви са критериите на база, на които ще преговаряме. Това е тъй наречената декларация, която освен за това, което сега се нарича санитарен кордон около новото начало, имаше и няколко други неща, които са важни. И те са критерии на базата, на които може да се разчита на нашата подкрепа. Това е антикорупционното законодателство, евроатлантическата ориентация, Шенген, малко по-дясната политика в икономиката. Това са критерии на базата, на които... Тук имате допирни точки, струва ми се. Разбира се, допирни точки има. Не ви ли беше достатъчен този подпис върху писмото, което ви изпрати Борисов? Няма да правим коалиция нито с ДПС, нито с АПС. И се подписа. Това не ви ли е достатъчно? Хората не правят разлика между това да се прави коалиция и да се правят динамични мнозинства. Всъщност истински големият риск е когато, например, се избират регулатори,
динамичните мнозинства да включват представители от партии, които са влезли на базата на нещо, което може да бъде оспорвано. И сега в момента е... предстои да видим, защото вие оспорвате изборите. Точно така. Оспорваме начина, по който те бяха проведени. Ние още преди това всъщност показвахме и казвахме на Министерство на вътрешните работи, къде има съмнения, които са обществено видими съмнения, за купуване на гласове за контролиран вот. И това можеше да бъде превентирано, да бъде профилактирано още преди да се случат изборите. Защото това, което сега може да направим, е да повториме преброяването и да хванеме нарушенията в броенето, каквито имаше безспорно много в 4 групи. Това е дълъг процес, нали си давате сметка? Да, то е поне, ще бъде между 4 и 8 месеца по това, което колегите юристи казват. Но всъщност това, което не може да се види, е коя бюлетина е там заради дадени суми и коя бюлетина е автентична. Това можеше да се случи преди изборите, а не след тях. И тъжното е, че служебното правителство практически напълно отсъстваше като функционалност, за да направи профилактиката преди да се случи това. И поради тази причина имаме основания за съмнение на това, кои партии с какво представителство са влезли вътре, доколко то е легитимно. И затова това, което се случва е... Тогава легитимен ли е този парламент, доктор Симичев? Това може да се каже единствено, след като ние го оспорваме с няколко различни жалби, може да се каже единствено от Конституционния съд. Ние не си даваме така лукса да правиме квалификации предварително. Ние разчитаме на ясни критерии, които са от работещи институции. Всъщност, ако има нещо, което характеризира... Откато аз съм в политиката последните 3 години, нали, съвсем кратко време от гледна точка на политическо присъствие. Но дълъг парламентарен живот, много събрания. Но откато съм в политиката, нашата формация винаги изповядвала едно и също нещо. Ясни критерии, правила, институционалност. Тоест, когато имаме нещо да кажем някъде, то да е минало през институцията. Имате ли предложение за пипане на изборния кодекс? Така че да е недопустимо да се купуват цели секционни комисии. Купуването на секционните комисии, то и сега не е разрешено. Въпросът е, че то се случва, защото... Докторе, санкции има ли? Когато виждаме как се разпределят гласове и от предходните избори. Да, санкции има, но просто те не се прилагат както трябва. И установяването им е обект на... Айде сега, понеже тези са наши познати или са от нашата кръвна група, няма да ги закачаме тях. Присъди няма. Това, за всичко, на което станахме свидетели последните избори. Това показва именно ключовото, фундаменталното значение за функционирането на всички системи в нашата държава от справедливостта на съдебната система. Ако ние нямаме съдебна система, която работи ефективно, всички останали области, и здравеопазване, и спорт, и туризъм, и всичко останало, могат да страдат, и не само могат, а реално страдат от шуробаджанащина, от дерибействане и от всякакви други такива. Това не е от днес. Така е, но трябва да се реформираме, защото ако ние не се реформираме, това, което имаме към момента, аз съм го казал по друг повод, според мен лично, не по-малко от 30% от брутния ни вътрешен продукт отива като допълнителен данък корупция. Тоест, това, което имаме уж като ниски данъци, върху него се добавят едни 30% допълнителен данък, който е свързан с това, че много от нещата, които нормално трябва да се случват в една работеща държава, се случват много по-трудно или не се случват въобще, ако не се плати на някой по веригата. И това е именно допълнителният данък, който затормозва цялата икономика, който прави живота ни толкова по-труден в тази наша държава. Не ми отговорихте дали е стъпка в правилната посока това, което направи Борисов. В смисъл, че не сте доволни от този подпис и от това писмо, което ви изпрати. Той на практика, и каза, няма да правим коалиция, защото казвате, ние искаме гаранция, че няма да има никъде подкрепа от ДПС ново начало. Да, как е възможна тази гаранция? Вие не можете да ги спрете и да подкрепят и кабинета, ако стигнете до кабинета. В декларацията, която публикувахме съвсем публично, и то много преди да почне да се говори въобще за коалиция, в декларацията има и законодателна програма, която включва антикорупционно законодателство, която включва невъзможност да се избере нелегитимно главен прокурор от един Висш съдебен съвет, който вече е изтекал мандат. Ами можехте да го свършите това
в едно предходно народно събрание. Какво е било в предишните събрания е не това, което се е случило. Не го ли учитате като грешка тогава, когато го имахте това конституционно мнозинство? Защо не държахте да смените състава на Висшия съдебен съвет, вижте, който е си стекал мандат? Мнозинствата са изключително крехки. Там, когато се опиташ да наложиш нещо, мнозинството изчезва. Това беше и причината, защо се случиха част от нещата с Конституцията, която сега се приписват на лошата Конституция. Всъщност тя в реформите си не е толкова лоша. В реализацията това, което се случва е, че всъщност това, което се нарича сега в момента домова книга, проблема не е в наличието на домовата книга, а в хората, които са в тази домова книга, които са поради изборният процес преди това. Вие ги решихте тези хора, които са в тази домова предложението книга. Предложението на Демократична България беше, когато ние влизахме в този преговорен процес, беше нормалното правителство да остане като служебно, без да има никаква промяна. Това беше нашето предложение. Другите колеги, които бяха в конституционното мнозинство, държаха да има такава тази шорт-листа не е предложена от вас, това ми казвате. Точно така, точно така. Тази шорт-листа, ако имаме нормална държава, тази шорт-листа не е никакъв проблем. Тя е проблем, именно защото имаме завладяване на регулаторите. Ама нали видяхте, че президента сега ще сезира Конституционния съд, да, в частта служебна власт? Да, това е негово конституционно право. Това се готви право от вашите колеги. Абсолютно. Възраждане, има такъв народ без. Това е негово конституционно право и ние ще се съгласим с всичко, което казват институциите, защото пак казвам, нашата формация много държи на правилата и на институционалността. Когато имаме институционалност, нещата върват. Това е класическия пример, мога да дам и много примери от здравеопазването, именно в тази посока. Ако ние имаме ясни правила, дори и те да са грешни в даден момент, ние може да ги коригираме и с това да коригираме целия процес. Когато нямаме правила, няма какво да коригираме, защото в безправието постоянно нещо се променя. Вие бихте ли отишли на разговори с Възраждане? Чух преди час и половина, че лидерът на Възраждане, Костадин Костадинов, ви покани всички парламентарно представени партии без ДПС Ново начало и ГЕРБ СДС. Вижте, Възраждане не са подписали декларацията, точно както и някои от другите партии не са подписали тази декларация. Към това се добави и факта, че ние идеологически имаме много сериозни, бих казал, непреодолими различия, идеологически различия. Например, еврозоната, например, присъствието ни в НАТО. Начинът, по който така, сме имали досега взаимодействие с Възраждане, показва, че с тях на практика не може да имаме устойчиво мнозинство. С две думи отказвате срещата. Не отказваме среща, просто казвам, че подобно нещо е много, много трудно да се направи, защото за тях това, което те имат като желание да променят в модел в България, е нещо, което ние възприемаме като успех. Сега, нещо, което кажете от 2007 година насам е факт. Ние сме членове на Евросъюза, ние сме членове на НАТО. За нас това е безспорен успех, който води до икономически ръст на нашата държава и подредба, която довежда до по-големи възможности за всеки един член на българското общество. Това, което те предлагат за нас, е доста недопустимо. Не бих казал, дори махам думата доста. То е недопустимо. Кабинет което, по този начин, без ГЕРБ. Вижте, ако може да създавим едно стабилно мнозинство, то трябва да бъде базирано на принципи, преди да мислиме за това кой е начало. Аз имам още едно листче, тук ако искате да покажа. Дайте. Принципи преди квоти и правила преди имена. Ако ние спазваме това, ако всеки един от нас спазва това и започнем да работиме на базата на принципи, нещата ще станат много по-леки. Тук много хора се опитват не е ли, да мешкуват. Сега, преди да ви задам въпроса за принципите и за имената, нека да изчистим и този въпрос. Вие изпратихте ли покана за разговори от Продължаваме промяната Демократична България на Възраждане и след това сте отменени? Вчера на вашето място Петър Петров разказа именно за това. Имало ли е такава изпратена покана, след това отменена? Проблема е, че в нашата коалиция винаги има различни мнения. Някои отстояваме малко по-дясна политика, твърди така, идеологически жалони, принципи. Други колеги са с малко по-свободен интерпретация. Визирате, Продължаваме промяната ли, когато казвате други колеги? Пак казвам,
това е нормално и нещо, което аз лично смятам, че ни прави по-силни, защото ние имаме разнообразие на мнение, но това, което изчистваме и установяваме като трайни начини на работа вътре в коалицията, е договаряне и консенсусно излизане пред Някой от Продължаваме промяната е изпратил покана на Възраждане, ако правилно разбрах думите ви, защото интерпретирам. Лично аз не съм подписвал такава покана и не съм виждал такава покана. Ако се е случило нещо такова, то е било нещо, което се е случило в бързината на желанието да се случи нещо, защото ние не по-малко от всяка една друга парламентарна група искаме да има устойчивост политическа, искаме да има правителство, искаме да почне държавата ни да работи. С кого, това... докторе, да има правителство? Четворната коалиция, хора, която начерта Борисов, с хората, с които имаме сходни принципи и сходни критерии за това какво представлява бъдещето на България. България е на европейска държава с стабилна икономика, с интегрирана с останалите членове на Европейския съюз. Това е бъдещето на България и всеки един, който изповядва подобна стратегия, е добре дошъл да преговаряме на база на какви принципи ще избираме хората, които да ръководят тази държава. Ако ние имаме този подход, е много лесно да се случат нещата. Вариант ли е кабинет с БСП, Има такъв народ, вие и ГЕРБ СДС? Това, което начерта Борисов. Защото показахте този лист, принципи, имена, ако правила. Ние се съгласим върху принципите, тези, които изповядваме общи принципи, може да създаваме такъв кабинет. Ако не може да съставиме кабинет, винаги има опцията да бъдем и конструктивна опозиция. Аз лично бих искал да можем върху тези принципи, които очертаваме в декларацията, да намерим достатъчно широк консенсус, защото тези принципи са свързани с това да нямаме корупция в България или тя да е максимално потисната до възможният минимум, да имаме евроатлантическо бъдеще и нещата да се случват на базата на нещо наречено меритокрация. Т.е. тези, които могат да бъдат омбудсман, да бъдат омбудсман, тези, които могат да бъдат шеф на АДФИ, да бъдат шефове на АДФИ, тези, които могат да бъдат шефове на КОМПИ, да бъдат шефове на КОМПИ. Хора, които държите ли на Бойко Рашков още? Моля? Държите ли на Бойко Рашков още, когато казахте шеф на КОМПИ? Аз пак ще се върна с това, че принципи преди имена. Какво значи да държим на Бойко Рашков? По негово време всъщност беше най-добре потиснат купения вод. Защото той профилактираше именно купения вод с протоколи, които даваше на хора, които са идентифицирани като такива. Оттам знаеме, че МВР може да свърши тази работа, защото по времето на неговият мандат, всъщност, купеният вод беше максимално потиснат. Тогава има и много по негово време жалби за полицейско насилие, сигурно и на това сте обърнали внимание. Тези жалби, те могат и не само могат, те минават по институционален път и съответно се получава решение на това. Това, което може да кажем от крайният резултат е, че ефективно тогава беше потиснат купеният вод, както и при един друг вътрешен Сега министър. Сега казахте няколко пъти консенсус. Вървим към финала на нашия разговор. Утре ще има ли консенсус за избор на председател на Народното събрание? От началото на този процес имаме ясно показани правила, на базата на които търсиме консенсус. Всеки един може да направи абсолютно същото, да публикува едни правила и да каже, ето това са критериите, по които ние искаме да постигнем. А не е ли по-добре да си говорите вместо да ги публикувате и да си говорите през медиите? Ние си говориме. Проблема е, че когато се публикуват тези правила, те са много ясни. Никой не може да каже, ама вие сега искате повече правила. Защото това, което казват колегите от ГЕРБ СДС, след като подписаха едно лище за това, че няма да работят с двете ДПС-та. И на вас не ви е достатъчно. Ама то не е това, което е декларацията. Декларацията, освен санитарният кордон, специално срещу една формирование, което според нас има значителна степен елемент на купеният вод, към това има още и допълнителни неща, които бяха обявени още в самото начало. То не е само това. А как ще спрете подкрепата на ДПС ново начало, за каквото и да било? Докато нямаме гаранция, че те изповядват антикорупционна политика, това няма как да стане, защото същността на един от основните критерии, заради които трябва да се направи този санитарен пояс, е именно заради корупционните практики, които изглежда са концентрирани в няколко фокуса вътре в парламента, основният от които е новото начало. Да разбирам, че утре няма да подкрепите Рая Назарян, така ли?
Нито са ни търсили, значи аз не случайно казах в миналия парламент, когато ставаше въпрос за Росен Желязков, ни търсиха активно, имаше процес на преговори и нещата станаха много по-различни. Сега никой не ни е търсил в преговорен процес. Знаете, че когато човек е първа политическа сила, е в, освен в правото си за първи мандат, е и с отговорността като най-голяма политическа сила да тръгне да търси мнозинство, около което тогава да се стане. Защо ги водите тези паралелни разговори? Ние не вместо паралелни... да се срещнете първите две формации и да седнете да говорите, всичко се случва през медиите, по брифинги и така нататък. От основният, първият, този, който е спечелил най-много гласове, защото те самите казаха, ние имаме два пъти повече гласове от втория. Окей, вие имате и два пъти повече отговорност за съставянето на това мнозинство. Освен отговорността за съставянето на мнозинството, трябва да имаме и активност от първият, за да може това, тези разговори да станат факт. И ако съм разбрала правилно, ако участвате в кабинет, ще е по-скоро с ГЕРБ СДС, отколкото с, да речем, Възраждане. Бихме участвали в кабинет на базата на принципите, за които говориме, т.е. тези, които приемат декларацията в нейната пълнота, а не само да се говори за санитарния кордон. Това е механизма, по който най-лесно и предвидимо може да се търси нашата подкрепа. Ако Възраждане подпиша тази декларация, тогава ще говорите ли с тях, ако Възраждане подпиша тази декларация? Ами, разбира се, само че там вътре има неща, които те за тях са доста неприемливи, които благодаря са свързани ви с евроатлантическата ориентация. Благодаря ви. И до нови срещи. Утре предстои да разберем дали и идната седмица ще го гледаме това заседание първо на Народното събрание. До нови срещи, доктор Александър Симичиев. От Продължаваме промяната демократична България пред Денят УНЕР. Сега следват реклами, а вие останете с нас.